художествената галерия на Созопол Александър Секулов представи своя нов роман – «Корабът на сирените». Книгата носи под заглавието «Контрареволюционен роман с френски сладкиш». Събитието бе част от фестивалната програма на празниците на изкуствата Аполония. Пред БТА Александър Секулов разказа кои са сирените и какви са силите, които те притежават в романа му, какъв е шифърът, който стои отвъд под заглавието на книгата, както и дали успява да балансира между театъра и литературата. За разлика от митологичните сирени, които стоят на един остров и покрай тях минават мореплавателите, които биват привластени от тяхното пеене, в моя роман сирените са идеологиите, които пътуват с ветроходи и превъстяват човечеството. Но разбира се, всичко това е разказано, надявам се, много леко или кокрило. За мен е една книга, нейната ценност е в това да бъде дочетена. Романът е пародия на революцията, а революцията е пародия на еволюцията. И в този така, в тая крилата фраза, общо взето е и цялата много смешна, надявам се, история за това как една ветроходна лодка с трима руснака се разбива в един кораб, на който снимат еротични филми. Иронията е оръжие, с което писателя най-често може да пореже самия себе си или да си направи харакири. И според мен тя първо служи за обезвреждане на авторското его и на митоманящината му. След това служи общо взето да направи описвания живот по-приемлив и по-лек за възприемане от читателя. Общо взето, белите книги много често съдържат иронията и смеха. А бели книги няма много по света. Няма и много и такива персонажи. Никакъв баланс не намирам между литературата и театъра. Как го съчетавате тогава, когато не е балансиран? Аз не правя разлика. Не правя разлика между поезия, проза и драма. Някаква форма на изразяване, но това го разбрах след с годините. В началото съм се страхувал от всеки един литературен род, с който съм се захващал. И винаги ме е водил някакъв напълно необясним и с нищо незащитен кураж.